На 1 януари Православната църква почита паметта на Свети Василий Велики. Най-популярните народни названия на празника са Василев ден и Сурваки. Василий Велики е роден около 330 година в град Кесария, Кападокийска, в благочестиво семейство. След като се образовал в Константинопол и Атина, Василий приел светото кръщение и не след дълго предприел пътешествие в Сирия, Палестина, Месопотамия и Египет. Той искал да намери пример за подражание сред тамошните християни. Василий станал известен с дейното си участие в борбата срещу арианската ерес. През 364 година той се завърнал в Кесария и станал близък помощник на епископ Евсевий. След смъртта на Евсевий през 370 година Василий заел епископския пост. С голяма всеотдайност той организирал създаването на така наречените Василиеви манастири. Автора и на множество творби за православната вяра. Цялата земя се разнесе твоето учение, защото прие словото, с което боголепно си получавал. Естеството на съществуващото си изяснил и човешките обичаи си украсил. Царствено свещенство, преподобни отче, моли Христа Бога да се спасят нашите души.
Навръх нова година, добра среща, уважаеми зрители! Нека да е светла и честита, мирна и щастлива за целия български народ новата 2015 година. До тук, в Да сме живи, да сме здрави, ви разказахме за светеца, чийто ден празнуваме днес. Свети Василий Велики. В следващите минути предстои да надникнем и в света на народните традиции, свързани с новата година и Василев ден. Останете с нас, приятели! Начало на новата година. Тези думи били изписани върху съд, намерен от археолози при разкопките на египетските пирамиди. Съществува доказателства, според които в Древен Египет настъпването на новата година било по време на разлива на река Нил. Това се случвало към края на септември. А още преди новата ера, в един определен ден от началото на март, римляните си разменяли подаръци и си пожелавали щастие, късмет и благополучие. Това продължило до въвеждането на юлианския календар, според който новата година започва на 1 януари, както е и днес. Характерното за празника на нова година безспорно ще е акцент в този брой на предаването. Нека сега да завием и първото народно хоро за днес. Нова година без хоро не може. Затова ние се постарахме да ви зарадваме с хубаво танцово изпълнение, както си е редът. Сега, на въпроса как ние българите честваме нова година. За днешно време всички знаем, обикновено в компанията на приятели и роднини, с много подаръци и на здравици, с шумни веселия в ресторанти и на градските площади, веселия, които обикновено продължават чак до зори.
Във вихъра на празника обаче не бива да забравяме и народните традиции и вярвания. Затова все пак внимавайте. Съществува вярване, според което каквото се случи на 1 януари, в този дух ще протече цялата година. И още, желателно е да не се натоварвате с тежка работа, за да не прекарате 12 месеца в неуморен труд без почивка. Гледайте и да не давате пари на заем, че цяла година ще ги търсите. Казахме каквото казахме, хайде сега да тропнем и един хубав ръченик. Ден на новата година е и ден много удобен за гадания. Ето защо сега нека да наострят слух и любителите на предсказанията и суеверията. 1 януари е свързан с важен повратен момент в природата. Това е денят на зимното слънцестоене, което го прави подходящ за различни гадателни обреди.
Нашите предци са гадаели за здравето си по ядките в орехите. Хубавата ядка вещаела добро здраве. Гадаели зряновите пъпки, като ги хвърляли в домашното огнище. Този, чиято пъпка отскочи най-високо, ще бъде здрав през цялата година. Друг обред, който и до днес пазим, е гадаенето с късметите от новогодишната баница. До тук, в Да сме живи, да сме здрави, фокусирахме вниманието си предимно върху веселбата и новогодишните гадателни обреди. Най-сетне дойде моментът, в който да ви разкажа и за традиционната празнична трапеза. Вече споменах за баницата с късмети, но това съвсем не е всичко. На софрата трябва да се сложат още много ястия. Сред тях са петел, пита, свинска глава, баница, жито, мед, ушав. Колкото повече, толкова по-добре. Питата се слага на масата още топла. След като най-възрастният в семейството прикади трапезата, той вдига високо питата, разчупва я и дава на всеки по едно парче. Баницата е с късмети, тя се завърта три пъти и всеки взика падналото се пред него парче. След вечерята стопаните събират трохите от масата и ги хвърлят в огъня и наричат: «Хайде да се ражда! Вино, жито, куприна, царевица!» Тук от себе си бих добавила само «Да бъде!» Thank you.
това празнично хоро, време е да преминем и към обичаите, изпълнявани на връх Нова година. Още в първите часове на 1 януари започва обичаят сурва, сурваки, сурвакане. Във всеки дом влизат сурвакарите, групи от малки момчета, които задължително носят прясно отсечени сурови дрянови пръчки, украсени с парички, пуканки, сушени плодове и червени вълнени конци. Едновременно с сурвакането, сурвакарите изричат благословие за всеки член от семейството. В дар те получават кравайчета, лакомства и пари. На 1 януари се изпълнява и така нареченото ладуване. В него пък участват само момичета. Същността на обичая представлява гадателен обред. Всяка мома гадае за какъв момък ще се омъжи. Време е и за рубриката Народна загадка. Първото, което ще направим сега, е да си припомним декемврийския въпрос. Крила няма, а лети. Що е то? По регламент. След припомнянето на декемврийската загадка, трябва да преминем към верния отговор. И точно това ще направим. Все пак, регламентите са за това да се изпълняват. Верният отговор на декемврийския ни въпрос е времето. Няма съмнение, че то наистина лети. Затова нека бързо да преминем към жребия. От всички отговорили вярно на нашия въпрос, жребият определя DVD-диска с народни песни и танци да бъде за Иванка Стойчева от град Мездра. Честито на Иванка Стойчева! А сега следва новият въпрос, първи за 2015 година. Защо мълчаната вода, използвана в редица български обичаи, се нарича така? Отговорите ви на загадката за месец януари очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на януари.
1 януари празнуваме всички, но специален повод за почерпка имат кръстените си имената Васил и Василка. Те са именици на този ден. Ето защо за тях е и финалното музикално изпълнение за днес. То ще е в изпълнение на именника в този ден – народния певец Васил Минчев. Да сме живи, да сме здрави, може да гледате отново на Йорданов ден. До среща тогава! Твоето дясно коляно, знай радост, знай, либе мое, до твоето...